Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ, диагностика, високотехнологични съвременни рентгени, качествено лечение, профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. 24 август, петък. Овен. Отново сте в блестяща форма и дразните конкуренците си. На работното място не отказвайте предложената помощ, за да се справите бързо с задълженията си. Не се колебайте да поднесете и новите си идеи на ръководството. Телец. По-добре е да отмените планираното делово пътуване. На работното място се справите с задачите си по-добре от очакваното. Не отказвайте изгодни предложения за работа, дори да са свързани с промяната на работното място. Близнаци. Имате възможност да обмислите кога да поставите началото на нови печеливши занимания. На работното място се радвате на успех и признание. Амбицията ви и желанието някой друг да поеме част от работата ви е причина за проблеми. Рак. Денят е привидно труден, но и успешен за всички вас. Обърнете внимание на приятелите и близките си. Не предявявайте прекалено високи изисквания на работното място. Ще бъдете изкушени да поставите ново начало, но го мислете добре. Лъв. Очаквайте промени, свързани с приятни новини, които ще ви помогнат да направите брат и да тръгнете в нова посока. Лошото ви настроение във втората половина на деня е временно. Възможни са проблеми заради грешки на работното място. Дева. Въпреки желанието ви да творите, забравете за известно време професионалните си планове, ако са свързани с начинания. На работното място завършете започнатите задачи. Везни. Използвайте възможността да промените нещо в живота си и да го направите по-добро. Освободете се от песимизма си и обселите ви страхове, че някой ви преследва и мами. Скорпион. Ще научите за приходи, които отдавна очаквате. Не правете веднага планове за покупки. Работата ви спори. Успехите от започнатите задачи не са сигурни. Бъдете отговорни, избягвайте да действате импулсивно. Пред вас е идеален ден, за да обмислите преход към нов вид дейност. Стрелец. Време е да си спомните, че е редно да отдадете дължимото внимание на близките си. През деня се отдайте на рутинните си задължения. Успехът ще ви споходи неочаквано. Козирог. Бъдете предпазливи и не се впускайте в делови запознанства, които могат да се окажат неподходящи. Ще бъде грешка, ако решите да споделите идеите си с хора, които ви ласкаят. Личните ви отношения са проблеми. Справете се добре с задълженията си на работното място. Водолей. От сутринта работете и помогнете на нуждаещите се, ако се занимавате със социална дейност. Ще се справите успешно с всичките си задължения. Благодарността на хората ви дарява нови сили. Риби. Очаквайте запознанство с впечатляващи хора. Не забравяйте, че съдбата ви дава шанс за успешни начинания. Пазете се от самохвалство и не се поддавайте на ласкателства, които целят да измъкнат информация за идеите ви. Имате на кого да разчитате в този ден. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.